Става въпрос за жена от село Бърдоква, община Исперих, обясни заместник директора на регионалната здравна инспекция в Разград, доктор Анатолий Стойнов. Жената няма връзка с чужбина и за сега няма яснота как се е заразила. Тъй като в момента няма сериозни оплаквания, жената е поставена под 28-дневна домашна карантина. Издирени са 9 контактни лица от близкия кръг, които също са под карантина. Взети са им проби за изследване за наличие на коронавирус. Касава се за жена на 40 години от село Бърдоква, която няма епидемична връзка с чужбина отново. Поставена по 28-дневна карантина в дома си, защото няма сериозни оплаквания в момента. Изследвани са, взети са проби от близкия кръг роднини, които са заложени в лаборатория и те са поставени също под карантина. 9 човека от най-близкия кръг. Пробите са заложени за изследване в новата PCR лаборатория в многопрофилната болница в Разград.